Първи клас е навсякъде с мен и аз го харесвам толкова колко теб. Аз обичам всеки ден. Взели сме само някои. Остават ни пет букви. Сега сме на коя. Напишете долу в коментарите. Хайде да видим кой. На коя буква сме, защо ни остават само 5. И аз се зачудвам колко са ни буквите. Но знам, че цялата азбука цялата е 30 букви. И така може да направим куп думи и стрички. Хайде да видим кой ще направи. Напишете долу коментарите дали сме взели тази дума мама или топка. Познайте, давам ви много минути. Хайде, лайквайте. Първи клас е топ. Госпожата има 2. Ние имаме 2 госпожи. И не 3 госпожи. Или 5 госпожи. Познайте колко госпожи. Имаме технология, математика, имаме български, хореография, имаме физическо. И сега ще ви изброя много хубави неща. Ние сме втори срок сега. Хайде да видим кой ще победи. Раздавам наградите. Ще видим другия епизод или другата песен. Ще видим и сега кой ще победи. Хайде, имате 2, 3, 1. Ще обясня в другото видео какво трябва да се направи за да спечелите.